Как сте? Какво мислите за освежителите за уста? Ползваш ли освежители за уста? Ползвам. Добре. Какво мислиш за марката Брута? Виждал ли си я? Не съм я виждал, но съм чувал за нея. Така. Само хубави неща, нали така? Само хубави неща, разбира се. Добре, това е най-новият продукт на Брута, който е освежител за уста спрей с 800 впръсквания, като е на 100% без алкохол и без захар. И е с една турба билки вътре. Искаш да го пробваш и сега? Да. Добре, пръскам ти 5 пъти. Искам да ми кажеш какво чувстваш. Добре. Добре. Поеми си въздух сега през носа. Така. Сега ти пръскам. Не, излъж. Така, давай. Отвори ми дробовете, между другото. Нали? Да, много е добро. Как би го описал с две думи? Като някаква емоция, която си изпитал докато си пръскаме. Страшна свежест. Страшна свежест. Да. Добре, заповядай тогава една страшна и брутална Благодаря. свежест, да си я използваш, да си пръскаш навсякъде, на всеки повод. Благодаря. Добре, чао! Чао.